Номер 1. Делян Пеевски. Възраст 44 години, роден през 1980 година в София, България. Бизнес сфера. Медии, строителство, финанси и политика. Делян Пеевски е на върха на класацията със състояние, което се оценява на около 3,5 милиарда лева. Той има интереси в медиите, строителството и финансовия сектор. Пеевски е ключова фигура в политиката и икономиката на страната, като е известен със своето влияние и мащабните си инвестиции в различни сектори. За голяма част от хората в този списък съществуват сериозни спекулации за връзки с незаконна дейност и измами. Въпреки че всички от тях твърдят, че богатството им е натрупано чрез законни и успешни бизнес практики, общественото мнение остава разделено. Ако искате да научите повече за подобни теми и да следите нашите бъдещи разработки по финансови въпроси, не забравяйте да се абонирате за нашия канал.